Здравейте, приятели, в днешното видео ще опитам максимално много време да седа така, без да падна. И пускаме таймера, покажи телефона на 3, 2, 1. Показвай таймера. Втори опит ще направим. 13 секунди. Стой. 3, 2, 1. Вятъра как ме духа обаче. Явно повече няма. Колко? 11,98. Аре, последен трети рунд на 3, 2, 1. Окей. Не! Добре, това беше хора в нашото 6 секунди. видео и се обявите за канала. Чао!